Може ли да? Много благодаря. През цялото време те гледа. Да, много добре се представи. Браво, много благодаря ти. Кученце! Сме Линшо. Кажете ни, как се озовахте през секунда? Храната тук е абсолютно брутална. На кой микрофон да говоря? Храната тук е абсолютно брутална. Чуваме. Ако може на моя. Храната тук е абсолютно брутална. Не мислите ли, че сте много провокативни? Не. Taste Place не дискриминират хората. Ти тук може да си с синя коса, може да си с зелена, с оранжева, цялата дъга, брат. Изглеждате доста нестандартно за политик. И мене какво ме бърка това? Аз имам собствен стил, те си имат собствен стил. Кажете за избирателите нещо. Кой искате от тях? Ами искам да сте слей бестита, за да... Представям ви финалният резултат. Тръгваш ли? Аплодисменти, Томас. Готвен си. Няма винаги да бъда номер едно, така че общо дето аз не искам да се променям, каквото дойде това. Аз съм най-яката геймърка. Каквото е да си го взема. Как да си го взема? Мога да му дам месо, примерно, и да го взема. Не, аз го убих! Не, аз не исках да те убих! То сега ще ме нападне ли? Не ме нападай, брат, защото ти станаха червени очите, исках просто да си те взема! Братле, той иска да ме хапе. Аз ще трябва да го убия това куче, аз исках да го питомя. Нещо там, да му дам месо и то да каже: да, ти си много готина. Заклещих се с кучето вътре! Всичко е наред, хора, не се паникьосвайте. Може ли да... Моля те, успокой се, брат, давам ти. Не, аз на себе си го дам. Я от тук. Ох, не, ужас, аз умирам, аз... Мамичката си мръсна деба! Чакай! Мини, так къпиш! Миришиш! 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 Няма дур! Ама няма истикиш! Няма истикиш! Няма истикиш! Телефона на му! Не искам подарък, скъп и голям. Нещо ми дай и аз ще ти дам. Да не виждаш с очи, да не хващам сърце. Мъничко нещо, но сърце. Здравейте, скъпи приятели! Вижте, заклахме прасето да ви се похваля с нова мъжчица от 2024. Искам да ви кажа, че днеска имам две участия. Отивам на Арбанасевин палас, после ще пея на Динко. Ето, вижте, намазвам си една дебело намазана филийка с свинска мъжчица, за да мога да взимам високите тонове на Софи Маринова. Сварила съм си пресни яйчеца от щастливи кокошки, сирен цимон, я малко завърти тук, после ще си направя протеинче, да ми разкара мъжчицата, само здравословно хапвам, мляко ще се пина и обичам ви, до нови срещи, Яша бейби! За тези, които много добре се справят, това също беше кюче към R&B. Така, продължаваме сега с един летен кюче. Честит рожден ден, Мути! Благодаря! Една пък е написала статия, сега и тъз да захвана, да ти сира в гърлото, добър вечер, първо да ти кажа. Ти където си писала статията във Фейсбука, баба да Яга на кой помогнала, че баба ти Яга да не е социални грижи да помага, мамиличка.
А? Баба ти Яга да не биде някакво бюро по труда или някакви социални грижи баба ти Яга? А? Защо? Писала тя. Помагай ти, като си много милостива. А? Много обичате да помагате за хората, да видят, че хората, че да кажат, ви много помагат. Това не е помагане, да те гледат хората. Така много ми е интересно, когато гледам, да ви чета коментарите, да чета простотите, да чета грозните коментари, да са кепя. Седно гледам, един сериал гледам. Какво викат, че щяла се да раждаш от мравката? Вярно ли? Глупост. Да, я му не знам кура, отде ще раждам. Нито съм го видела, нито нищо. Той... Не. Той е с обратна ориентация, едва ли ще може да яхне жената. Айде, моля ви се сега. Простим. И на него ще му простим, и на него ще го извикам да му направи един курбан сега. Сега той е... Извикай го да го преднеш. Да няма вече лаши думи. Ще го извикам, да. После ще го отблокирам. Пачи Ян Петре! Язък за името ти! Свети Петър! Също вие ми купувате да ям! Гледайте ги. Много сте лошави, бе. Край, вие сте лоши хора, бе. Не виждате ли, че края на света идва, бе? Престанете да бъдете такива, но нормални си, бе, хора. Каква съм? Що съм? За мене съм си. Ще ви се дай па на всичките, ще ви се дай па на гробищата я. Ще ме блокирам от тук по клоци, мърши, грози, давайте гифтове я. Ще ви се дай па на гробищата, ще ви се дай па, давайте гифтове, рак да ме фани на кошите, да умрете! Аз ще ви бабо гробищата, ще ви умрете! Сега почвам да блокирам. Гробищата ще ви се найба аз. Нещо, дай един тамян тук да ги укадя. Направо ще отида и главата им ще укадя. И по една същичка, ако може да помолим на Господ за нашето психично здраве. И за тяхното. И да ни пази Господ. Бременна жена така е, приятели. Аз съм бременна. Нормално да се храня така. Ами аз съм бременна. Бременните жени така ядат. Имаш пари, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай ти. Милионерче, не се подигравай ти. Давай,
падни по-дълбоко, имаш пари. После как казваше, бе? 5 кила брашно ли струва, ма аз, мало? 5 кила брашно? Ма аз за 200 лева ще напълна хладилника ядене, ма. Това ли е приятелството, ма? За 5 кила брашно и накрая, че ти си много хитра жена. През очила така ми правиш. Аз не ти ли знам номерата, ма? Махай! Ще го тържа от земята! Мале, видя ли кой ти вика, ма? Хърчи се кай парите грозно! Ей сега, поничка. Тан тарарарараран та-та-тан тан ла-та-та-та-тан тан ла-та-тин тан ла-та-та-та-тан тан. Ние бе! Хайде, тан ла-та-та-та-тан тан ла-та-тин тан ла-та-та-та-тан. Хайде сега толкова. Сега не, не са такова е бузата сега. Говори с мъжки глас. Здрасти, как си, мила? Как си? Много едеш? По-малко яш. По-малко тъпчима. Много едеш, много. Ще ударя, ще паднеш на земята, много. Мале, решил да те покана, ма ти си мъжкарка, ма. Ще ми дойде на гости. Ма то направо се възбуди в гласа ти, ма. Нека си яла, много. Прави малко диета, ма. Диета. Виж като пръгнах и какво стана. Видя ли? По-голямо дупи имаше само за секси. Видя ли, я газообразна храна. Мале, много хубав глас, мъжкият ти глас, ма. Що се правиш на жена тогава? Ма виж каква си хубава като мъж. Ами, защото искам да... Чакай сега, самолета дигаш ли го, честно, Раши? Много. Айде, баба Яга, оставам те, благодаря ти за включване, беше много приятно, жива и здрава, мила. Виж, винаги тъй бяга тая. Винаги тая бяга. Благодаря ви, хора, още веднъж, уникални сте. Ама много малко точки има, ви защо те се свъргат, особено тая Албена. Кой се казва? Хубаво, че го нямаше Йордан. Ми дай бе мъжки глас, аз направо се превъзбудя от Рашия. Те начин им стават самолетите, за куса правят. Като пръскаш, фъргаш той. Ако няма ти апетит, като сте болни, няма ти апетит. Ама той има разяжда. Гунджо спи пиян. Николинка знае, че съм болна, без да дойде да ме види. Без да е стъпала. Ой! Виж, чак се разболяхме! Мале, чак ме хвана, че пари няма за лекарства. Ето, чак съм настинала, ма. И пари няма за лекарства, ма. И лекарства са скъпи вече, лекарствата, ма.